щатия. Последното лято го прекарах в Ocean City, Мериленд. Ocean City е едно много тънко градче. Това е тънко и много дълго, прекрасно, между две води е океана и залива от другата страна. И е прекрасно там. Работодатели ми бяха Candy Kitchen, една бомбонена фабрика, магазинчета навсякъде. Смените започват 9 сутринта. Обикновено се работи на 8 часа. Как започва? Отваряш един толкова светъл и щастлив магазин, пълен с плюшени играчки, бомбони, шоколади, такива неща. И се започва едно навлизане на туристи, те са летуващи хора там. И какво ще желаете? Това, шоколад, сладолед, ели колко си парички, виждаме на лек ден, това е. Въобще не съжалявам, че заминах за щатите. По никакъв начин, това го препоръчвам на абсолютно всеки, който да има най-малкото съмнение дали трябва да отиде, да се хвърля напред и да ходи. А в България, сигурно, щях да бъда мързелива и да не постигна нищо, ако си бях останала в България. Един приятел ми го препоръча. Каза ми, че ги е избрал, понеже били много свестни. Аз си казах, добре, какво ще ги пробвам. И всъщност така се оказа. Вече няколко пъти ги използвам за какви ли не поводи. И си е така, хората в Оридж винаги са свежи, усмихнати, приветливи и се чувствам много приятно, когато съм даже в офиса. Ми е приятно. Добре, противно абсолютно всякакви мнения, можеш да си наемаш кола, даже с българската книжка. Наистина излиза малко по-скъпичко, обаче ако си там за преживяванията, това едва ли се е проблем. Не си кола, бях сама и шофирах сама в Филаделфия. Там прекарах 4 дена сама в апартамента на приятелка, американка. И отидох на 3 различни концерта в тези 4 различни дни. Въобще самото преживяване беше хубаво, понеже от едно място на друго сама шофирах. Това ми беше за първи път най-дългото шофиране. Да, 3 часа. След това групите, които видях, самото преживяване на концертите. Да, мога да се похваля, че аз съм причината, даже българите, които сме се събрали там в Candy Kitchen, съм причината много американци да дойдат в България, да се запознаят те с нашата култура. Както вече казах, отивай! Въобще не мисли. Отивай, наистина аз винаги бих се радвала да помогна на който иска. Нали, ако има въпроси, бих споделила опит с тях. Обаче не винаги завършвам с отивай. Това заслужава си. Това е преживяване, което